мисля, че нямам пари да купа по-мощна, ама за какво ми? Аз си ги свалям и толкова. Да. Значи аз имах предишния модел, тя беше до 4 гигабайта карта. А тая е по-добра. Тая е HD High Definition, но на не беше. Моля? Приятели? Да, е ти отпред. А? Той е от едната седалка. Мисля, приятели? Да. Не, много искам ви да правиш малко. Чули? Ще покажа на Путина, деца. Да. Чото ще карам, колко ще карам? Я карам една година. Е, така ли? А? Така е. Да, ще е. Да. Да. Не, аз не ги изтегам на първоначално и ми е добре. Да? Не ги изтегам, въобще аз карам слабави. Искате да го снимам, иска. Това е оператор, видеооператор от Българска национална телевизия. И немам, вика, една снимка на мене ми. Викам, това е съдбата на фотото. Никога не излиза на кадър. Айде! После? По-добре не мога да правиш да карам. Да. А? Не, добре караш. А? Добре, бе. Много бързо караш, само кари. Само караш. Бързо. А ти си по-бързо ги пуснал. Аз не мога да ти стигнам. Добре, бамо. А? Да, не мога да ти снимам. Thank you.
Dáme, dáme, как же это? Экстра, экстра. Да.